Здравейте! Баба на 60 години. Свърши домашната работа в неделя. Сега си правим една маска от краставичка с кисело мляко, разбити с пасатора. Нанасяме на лицето. Слагаме салфетка, домакинска хартия. Постояваме 15 минути и влизаме да се къпем. Така ще сме много красиви и ще радваме внучетата. Май бабата не може да записва видео като хората. Както и да е. Имаме очила и не виждам добре телефона. Така трябва да постоим около 15 минути. Това ще ни е днешния релакс. И утре свежи и бодри млади баби на работа. Защото не дават да се пенсионираме.